Говорим за организацията. Поканили сме органите, които въз основа на дневния ред, който се разбрахме от миналия път, вие решихте, че трябва да бъдат поканени. И аз приключвам до тук и давам думата на професор Друмева, която е нашия модератор, така както се разбрахме в изменение на правилата. Не е вашия председател, а е вашия модератор, за да започнем работа по точките от дневния ред. Добре дошли още веднъж и пожелавам успешна работа на всички. Добър ден, драги участници в изборния борд. Добър ден, драги колеги. Дневният ред е пред всички нас. Той е формиран съобразно предложенията, които бяха направени по време на първото заседание. Междувременно, през изминалата седмица и днес, в последните два часа преди заседанието, дойдоха материали, които всъщност се вписват към точките, които сме определили за дневния ред. В този смисъл няма нещо предметно ново в нашия дневен ред, но той е доста плътен и съм сигурна ще даде възможност за споделяне на идеи, мнения, предложения. Така че в края на заседанието ще бъде доста уплътнен. Предлагам да започнем с първата точка, която е доклад информация от Министерския съвет за извършената работа по организацията и подготовката на предстоящите избори за Народно събрание. Всеки един от нас по мейлинг листата е получил доклад информация за изпълнение на задачите по организационно-техническата подготовка, така както беше решено на предишното заседание. Този доклад постъпи още вчера, така че имахме време, възможност да се запознаем с него. Докладът е подреден в няколко точки. Разбира се, неговото правно основание е самия изборен кодекс, който предвижда, че организационно-техническата подготовка и обезпечаване на изборите, включително техника и консумативи, това е една нова добавка с последното изменение на кодекса, се осъществява от Министерския съвет и от областните и от общинските администрации във взаимодействие с избирателните комисии. Това е текст на закона. Разходите по подготовка и произвеждане на изборите са за сметка на държавния бюджет. След това виждаме в материала са посочени конкретни актове на Министерския съвет за приета план сметка, за координация по изпълнение на тези служебни задачи, като координацията е възложена на министъра на правосъдието. Посочено е постановлението, с което е определена тарифата за заплащането на предизборните предавания по обществените телевизии и едно разместване на почивните дни във връзка с изборите. Следваща точка – осигуряване на изборните книжа и материали. Формулярите за удостоверение за гласуване на друго място. Информирани сме за това, че е открита процедура по Закона за обществените поръчки във връзка с
изборни книжа и материали по обособени позиции, а именно бюлетини, изборни книжа, печати за комисиите. Отделно внимание е посветено на осигуряване техника за копиране на протоколите на секционните избирателни комисии в страната и извън страната. Отделна точка, която е много важна за нашата работа, координация и взаимодействие с Централната избирателна комисия. Още една точка, координация и взаимодействие с Министерство на външните работи във връзка с гласуването извън страната. И най-накрая, както естествено не може без това, координация и взаимодействие с областните управители, общински кметове и техните администрации. И не на последно място, също и за електронните адреси на районните избирателни комисии. Всички го имаме този материал. Аз мисля, че нямаме предвид сега той да бъде специално представен от името на Министерския съвет, защото той е пределно ясен, но мисля, че по този материал все пак могат да се чуят мнения, въпроси, така че имате думата. Тогава аз накратко ще обърна внимание на последната точка от материала, и то най-последната позиция, където са посочени, че информация за електронните адреси на районните избирателни комисии е изпратена на ЦИК. В тази връзка последните дни в печата така се появиха материали във връзка с изпълняването на законовото изискване за електронна страница на районните избирателни комисии. В тази връзка аз се постарах и така прерових сайтовете на всички областни администрации, тъй като знаем, че района на една такава комисия съвпада с област. Това са очертанията на областта. И установих, че в почти всички, с много малки изключения, почти всички уеб страници на областните администрации има линкове за избори, т.е. и линкове към работата и актовете на районните избирателни комисии. Малки изключения — Велико Търново, Плевен, Русе. Разбира се, тези така поп страници са някои с повече материал, други с по-малко, но ги има. И силно се надявам, но мисля, че ние сме в позиция да направим и едно заключение за повече информация в тези отделени за районните избирателни комисии страници. Листи, регистрирани листи на партии, решенията, а в някои от сайтовете има и доста информация, в други почти няма. Така че това е една задача на областните администрации. Мисля, че от наша страна сме в позиция да отправим едно такова заключение и настояване за запълване на тези подстраници на районните комисии с информация, полезна за избирателите,
така както всъщност е и разума на закона, който предвижда създаване на страница. Самостоятелна страница едва ли можем да очакваме, тъй като районните комисии нямат бюджет, те са към всъщност администрира ги областната администрация, но това е което по този въпрос исках да кажа. Имате думата. Да, госпожо Цонева. Аз само едно допълнение бих искала да направя. Ние също очакваме да се появят страници на районните избирателни комисии, които да могат да изпълнят в пълен обем изискването на закона, а именно там да са видими, освен актовете на комисиите, протоколите от техните заседания, също така дневния ред на заседанията, да бъде осигурено онлайн излъчване на заседанията на районните избирателни комисии. Ние като наблюдатели, и гражданите, и всички участници в изборния процес са заинтересовани силно от изпълнението на тази норма, за да може да се извършва мониторинг върху дейността на изборната администрация. Доколкото разбирам, това забавене се дължи на технически проблеми, но ако може да се внесе малко повече яснота, ако има тук представител на ЦИК, кога ще стартират тези страници на районните избирателни комисии. Също така тези страници трябва да съдържат и регистри на жалбите и сигналите, които се подават. Ние като наблюдатели, според нашата методика, следва да следим и това. Така че ако някой може да внесе повече яснота за сроковете, ще бъда благодарна. Нещо, което пропуснах в началото на заседанието. Добре е да направим така един тур на кратко на представяне, за да сме наясно кой участва в днешното заседание. И когато взимаме думата, всеки да се представя. Така че имате думата. Аз съм Любомир Милошев от студентско сдружение Агополитико. Радостин Русев, България Green and Clean, Сдружение България Green and Clean. Ройчо Карайванов, представител на Българско сдружение честни избори в Плевен и заместник представител на Националната асоциация на Българско сдружение честни избори в България. Павлина Попова, Българско дипломатическо дружество. Калин Славов, Асоциация Прозрачност без граници. Иван Сираков, постоянен секретар на Министерството на външните работи. Иван Гедов, главен дирекция, главна дирекция ГРАО. Емилия Пенева, прокурор ВКП. Главен комисар Калин Георгиев, главен секретар на МВР. Екатерина Захарева, министър на регионалното развитие и благоустройството. Сара Смежлясков, министерски съвет. Филип Бунев, заместник министър на вътрешните работи. Росен Кожухаров, началник на кабинета на вице-премиера. Да, се казва Михаил Константинов, ако на това ставаше въпрос. Въпрос имахте към мен? Не, извинявайте, защото гледах се по документи. А да, казвам се Михаил Константинов. Благодаря. Димитър Димитров, експерт на качество. Антуанета Цонева, Институт за развитие на публичната среда. Таня Цонева, Сдружение Гражданска инициатива за свободни и демократични избори, ГИСТИ. Даниел Стоянов, Асоциация за реинтеграция на осъдени лица, АРОЛ.
Така, и преди да приключим тази точка, така аз пък бих искала да обърна внимание във връзка с тема, която също се дискутира, освен това и засегната и в материала, който ни е представен от професор Константинов, във връзка с осигуряването на копирната техника за секционните избирателни комисии в страната и извън страната. Имам предвид, че и изборния кодекс предвижда копиране на ксерокопиране на изборните протоколи на секционните комисии и на по-точно на районните комисии при поискване даване. Така че по този въпрос, особено и за районните избирателни комисии, тъй като точно въпроса за районните избирателни комисии тук не е засегнат. И можем ли нещо да получим така информация, която и тук се съдържа за секционните? Да, кажете. Ако ми позволите, тук аз имам много сериозни опасения във връзка с тази процедура, която до времето споделих и с народните представители, но те така вече избраха да приемат тази норма. Както знаете, в всичките 11 600 секции, плюс още около 200 в чужбина, трябва да се извърши по закон копиране с копирни машини на секционните протоколи. Първо, чисто технически, секционните протоколи са размер А3, това означава две страници А4, те трябва да бъдат сгъвани, те са трипластови и съответно те са в началото са четирипластови, после са отлеп един пласт. Това е определено неудобно, защото машините, които се използват, са формат А4. Но не това е същественото. В една много голяма част от секциите няма подходящо електричество за хранване. Там кружките не работят, хората ние ще работим с копири. Няма да се работят с копирите. Тази норма все пак е императивна в кодекса и аз имам съмнение, че там, където не може да бъде изпълнено това нещо, може да има оспорване. И затова като спасителна мярка може да се прибегне до следното нещо. Органите по член 150, алинея 1 и 3 от Конституцията, това са органи, които могат да сезират Конституционния съд, би следвало да отправят запитване до почитаемия Конституционен съд с въпрос какво се случва в тези секции. Аз знам няколко причини, поради които в редица секции няма да има копиране. 3% от копирите ще дефектират. Всяко запушване с хартия на машината при отсъствие на компетентен човек да я оправи, ще доведе до объркване. Според мен Конституционният съд трябва да даде отговор на въпроса, за да става да се случат нещата и чак тогава да решаваме какво да правим. Освен това, доколкото разбрах, ще се пращат в чужбина копири, което вече за мен е безумие. Това ще умножи по две цената на копирите. Освен това, къде ще пращаме в Япония, Австралия и Щатите копири на 220 волта? Там хората напрежението все пак има 110 волта, трябва да търсиме адаптори и така нататък. Моля, поне в чужбина да не се праща от тук копири. Значи да се купят на место, ако толкова е необходимо, въпреки че както е изискването за чужбина, там направо секционния протокол се скенира още в секцията и се праща. Така че там просто не трябва да се пращат никакви копири. Това е просто пропуск на законодателя, който не е различил секции в България от секции в чужбина. Проблема с сканирането на протоколите в районните комисии е нищожен. Той ще бъде изпълнен без всяко съмнение, защото там всеки оператор ще има освен компютър за вкарване на данните и скенер. Така че той ще извърши, компетентно лице ще извърши тези операции. Във всяка РИК ще има и резерв от такива машини, така че никакъв проблем няма в РИКовете. Много важно нещо обаче. Този процес, дори когато тече технически коректно, ще доведе до много големи забавения. Вие знаете, че като почнем да забавим резултатите от изборите, възникват съмнения в обществото. Помните на референдума, ЦИК се забави малко, макар че беше в законовия срок. Забави се да обяви резултатите и вече тръгнаха такива слухове в страната, че просто ужасна работа. Трябва обществото да е готово, че този път резултатите ще бъдат съобщени по-късно. Че отново ще видим опашки пред районните комисии. Протоколът е много сложен. За разлика от протокола при референдума с 9 числа, този път има 80 числа.
Ясно е колко много грешки ще има в секционните протоколи, които трябва да бъдат оправени на место от хората, които са ги донесли. Така че аз апелирам и към медиите от сега да обясняват на хората, че няма да стане така, както си го представяме. На другия ден сутринта всичко да е съобщено, както сме свикнали. Този път процедурата е изключително усложнена. И понеже така и така съм взял думата, още нещо искам да кажа. В момента тук се използва и присъствието на представители на неправителствени организации, които имат отношение към този въпрос. Въпросът е следния. Има сериозни апели за това да се публикува кода, т.е. компютърната програма, която реализира методиката на ЦИК. Така, ако този код, разбира се, ще бъде собственост на ЦИК и ще бъде предаден на ЦИК след 24 април, когато е последната демонстрация на софтуера. Допускам, че победител, т.е. ще бъде това победител ясен ден, но че ще бъде избрано информационно обслужване АД за преброител и по-скоро за фирма обработваща резултатите, защото то няма друга. Прощавайте, професор Константинов, но това по друга точка. Друга точка. Извинявайте. Така, верно, че това е друга точка и тя даже не е настъпила още. Може да оставим за следващия бот. Прощавайте. Други мнения? Кажете. О, за да добавя две изречения, Димитър, за да добавя две изречения към това, което господин Константинов каза. От чужбина въобще не е необходимо да пристигат ксерокопия. Това е изискване за закона. Просто ЦИК да вземе едно решение, което като не се оспорва пред... Всъщност, създаването на PDF файл, на копия, което ще бъде изпращано от секцията, на местото, където се написва протокола, напълно замества правенето на ксерокопия. Достатъчно е този PDF файл да пристигне на няколко места, за да е сигурно, че той няма по някакъв начин технически да бъде променен, тъй като хартиеното копие ще даде много по-късно. Това е, според мен, е едно излишно усилие, въпреки че в посолствата, разбира се, притежават такива машини, не е чак толкова технически сложно. Проблема е, ако се гласува извън посолствата, където трябва да се осигури такава машина, копирана машина. Всъщност, идеята да има ксерокопия е просто идея да се размножи, освен че ще има 4 или там 3 или 4 копия, които ще се обработват независимо, да има още допълнителни, които са достъп, които да бъдат достъпни на заинтересованите, с евентуалната идея да се преконтролира. Това е идеята, да. Ами, когато има PDF кофи, няма никакъв проблем то да се изпрати на няколко места. Това е всичко. Още от изпращача да го получат партиите и всъщност да се съгласят с тази дребна процедурна, как да кажем, модулация, която има същия смисъл. ЦИК просто като вземе едно решение, то не бъде оспорено в административния съд, ми ще се изпълнява. Не е единственият... Въобще в демокрацията има много правила, които се наричат gag rules, т.е. премълчаване, защото всички са съгласни, че нещо трябва да се извърши по определен начин. Разбирам юристите, които искат юридически перфектна процедура, но просто живот е прекомерно сложен, за да бъде описан в един, друг, трети или пети закон или каквото и да е указание. Но нека сме наясно, че това са изисквания на закона и че тези изисквания бяха въведени в закона при последното негово изменение през февруари. Истина е, че когато бяха направени тези изменения, знаеме, че те имат така известна основа и в препоръки, които дойдоха извън страната. Когато бяха приети тези изменения на закона, се визираше редовни избори през месец юли, така както беше редно. Така че това са, и това е пронизано, това е едно положение, което пронизва целия закон, а именно при поискване да се дава фотокопия или, айде, както е казано, ксерокопия от протокола на секционната комисия. Включително и зад граница. Така че, мисля, по този въпрос нашия борд едва ли има периметър и пространство да дава препоръки, след като това са разпоредби на действащ закон и те следва да се изпълняват.
При тези обстоятелства с предсрочните избори и развитие, което не е било предвидено, когато са се приемали тези правила, това несъмнено затруднява изпълнението, но не би трябвало да го прави невъзможно. А във връзка с сезирането на Конституционния съд, така изкушавам се, не мога да не реагирам, да не взема отношение. Това са положения на закона, които трябва да се изпълняват. Са ли на лице данни сериозни, че такива изисквания на закона няма да могат да бъдат изпълнени? Мисля, че не сме в такава ситуация, след като са предприети стъпки, и не само стъпки, ами е направено доста, положени са усилия, конкурси, обществени поръчки, устройствата са осигурени. Не за първи път се правят избори в секции, които са в места извън големите градове. И още нещо, засечката на една копирна машина ще бъде, да кажем, ако не се направи ксерокопия, ще бъде при фактически обстоятелства, които са изяснени, несъмнено ще бъде отклонение от закона, но трябва да е ясно, че не всяко нарушение на изборния процес представлява нарушение с мандатна релевантност. Известно е от практиката на Конституционния съд, че има ясен критерий за преценяването на допуснати нарушения. И този критерий е именно, както казах, мандатната релевантност. В смисъл, ако нарушението не беше осъществено, резултатът би бил друг. Ето, това е ясният критерий, който е застъпен в практиката на Конституционния съд в няколко произнасения. Така че опасения от този характер, който бяха изложени, считам, че нямат основания, а пак се връщам на това, че това са изисквания на закона, които следва да бъдат изпълнени, и не виждам ситуация, в която нашият борд да застава на позиция да търси пътища тези изисквания да не бъдат изпълнени. Аз само искам един уточняващ въпрос към професор Костадинов във връзка, защото вашия апел е за сезиране на Конституционния съд от някои от органите, един от които органи е Министерския съвет, изборени в член 150 от Конституцията. Какво точно запитване се представяте вие да направи Министерския съвет? Напълно подкрепям това, което каза професор Друмева, то е така. И практиката не само на Конституционния съд, но и на Върховния административен съд по отношение на местните избори е само нарушения, които биха довели до промяна на изборния резултат. Но така или иначе, тук не е само въпросът дали това ще остане или няма да падне или не пред Конституционния съд. Тук е въпрос за доверие. Ако се тръгне до оспорване на някои от нормите, обществото ще каже, да бе, те там излъгаха нещо и затова не направиха копията и така нататък. Тоест има опасност от срив на доверието. И моята идея е била просто, ако поради непреодолими външни пречки едно изискване не може да бъде изпълнено, въпреки че то не е мандатово определящо, какво правиме? Да. То ще се учете. Да, да има най-малкото деца, вика обществеността от сега да знае. В резултат на нашата дискусия, аз ви гарантирам, слагам си името, че в няколко стотин секции тази норма няма да бъде изпълнена. Още сега е ясно. В момента информационно обслужване е монтирало генератори във всичките си регионални центрове. Говоря за дизелови генератори. Защо? В големите градове, в областните центрове се очаква да има сривове и ги има. Какво остава за малките секции? За да не рухне нашата работа в областите, ние турихме генератори. И не може да има генератори 12 000 в страната. Просто нека тогава ефектът от нашата тук дискусия да бъде такава. Журналистите да знаят, окей, в някои секции копиране на протоколите няма да има. Просто по физически
причини. Това е, мисля, че дискусията вече... На мен по-скоро ми се иска да го формулираме последния начин. Не, няма да има, ще направим всичко възможно да има, но не дай си Боже, при форс-мажорни обстоятелства, ако това се случи, тогава ще мислиме какво да правиме. Така или иначе, това, което прави Министерски съвет, и тук е главният секретар на Министерски съвет, е да се направи всичко възможно, за да осигури копирната техника, съответно изпълнението на кодекса. Аз просто попитах за член 150 и за сезирането на Конституционния съд, за да знам, тъй като така или иначе целта на изборния борд е основно да в диалог неправителствени организации, заедно с държавните органи, които са отговорни за организирането, да търсят начини да решават проблеми. Не толкова да се изпитваме един друг, а по-скоро да търсим начин за решаване на проблеми. Затова просто беше малко уточняващ въпрос. И всъщност аз така виждам целта на изборния борд. Не ние, вие да ни препитвате и ние да се отчитаме. Не съответно да се противопоставим, а по-скоро да търсим начин на решаване на проблемите, евентуално, които ще набележим и които ще откриеме изобщо в целия изборния процес до провеждането на изборите. Целта е да бъдем полезни, да бъдем прозрачни и да се свършим добре работата и вие да ни помогнете на органите да свършим добре работата. Така че това, за това ми беше уточняващия въпрос. Аз като юрист малко не си представям точно как ще изглежда това искане в момента, ако трябва да съм честна. Може би наистина по-скоро да бъде, ако в случай форс-мажорни обстоятелства или нещо подобно, тогава да мислим как чрез Конституционния съд решаваме тези възникнали впоследствие въпроси. Предварително ми се струва, може би професор Друмова, тя ще каже възможно ли или не. Съвсем доскоро беше конституционен съдия. Не считам, че сме в ситуация, в която още преди да е започнал предизборната кампания дори, преди да имаме ясни данни за затруднения в снабдяване и функциониране на тези устройства, да се предприемат такива стъпки, като имаме предвид, че това са разпоредби законови, които са дискутирани, приети в нашия парламент. Нека да съберем малко практика, да напредне изборния процес. Така припомням, че 96-та година в ситуация на съвсем напреднала предизборна кампания, Конституционния съд беше сезиран и се произнесе бързо. Така че считам, че преди да са приключили действията, служебните усилия, професионални, които се полагат и които вече резултати има на лице, да имаме такава позиция, такова заключение, считам, че е рано и няма условия, не е уместно към този етап. Нека да видим резултатите, да се надяваме, че подготовката и особено на равнище областна администрация. Мисля, че тук има голям резерв, който трябва да бъде използван, тъй като всички секционни комисии са разположени в крайна сметка в очертанията на областите. Районните комисии съвпадат с очертанията на областите, териториите, така че областната администрация е на ход и цялото общество очакваме да изпълни законовите разпоредби. Моят въпрос по-скоро към вас беше дали считате, че на този етап би било допустимо такова искане от страна на Министерския съвет да направи до Конституционния съд. Тоест, да мислим ли защо в тази посока? Аз съм съгласна, че ние трябва да изпълним законовите разпоредби. Точно това е целта на този една от целите, така че да се направим всичко възможно, за да ги изпълним. Не, аз считам, че не. Просто няма условия, не е уместно. Няма ситуация, в която преди да всъщност да е събрана практика и затруднения в тази практика, да се пристъпва към търсене път за обесилване на тези норми. Считам това за меко казано неподходящо. Госпожо Друмова, ако разрешите една добавка само подкрепа на това, което казвате, ние в чужбина предния ден
ще проведем при предаването на материалите на изборните книжа проверки на техниката. Ние трябва да сканираме и да пратим до ЦИК, че всичко е в ред и да изчакваме потвърждението от там. Тоест, ако някъде се получи пробив, ние имаме един ден на разположение да реагираме с подмяна на някой техника, купуване на друга на място. Така че не мисля действително, че в момента трябва това да обсъждаме. Благодаря. Да, само решете, трудно се спори с юристи за нормативна уредба и законови изисквания. Просто повтарям само, че изготвянето на PDF файл има същата функция, каквато правене на ксерокопии. Това е простичкото, което исках да кажа, и в този смисъл може да се направи един шорткат, както се казва, и да се уреди въпроса. Ако някой иска да получи действително ксерокопия, именно и ги разпечатат в ЦИК, не е голяма работа, от всеки PDF файл, и да си ги получи, говоря за партийните централи. Сега в чужбина да се пращат ксерокопия. Става дума за секционни комисии. Говорим секционни комисии нямат компютър. Имат, в чужбина се гласува с PDF. Не, аз говорих само за чужбина. Извинявам се, ако не съм бил добре разбран, създаването на PDF в чужбина е също като правене на ксерокопия. Просто нека това да не се отежнява и без това сложната организация в чужбина. Да се използва този чужбински PDF файл, някъде централизирано да се произведат колкото трябва копия, която централа иска да си ги вземе и така нататък. Едно улеснение. Просто извинявам се за импровизацията. Тук сме се събрали, за да споделяме идеи и предложения, но нека първо да събереме информация как работят на практика разпоредбите, които са записани в закона, още повече, че ето и външно министерство, областните администрации сигурно се готвят за изпълнение на съдържанието на тези разпоредби. А сега да предлагаме нещо ново в замяна, което не е проверено и някак, мисля, че в случая е по-скоро споделяне на идеи и делегиференда за бъдещо законодателство. Просто да отбелязвам го като идея. Прощайте, позволите едно процедурно предложение. Струва ми се, че ние завъртяхме темата вече един-два пъти. Тоест, ако разрешите да предложа да вървим напред. Разбира се, като държим сметка за това, че въпросът не е само правен, да, той има своите правни измерения, но този въпрос има много сериозно отражение върху доверието на гражданите в изборния процес, така че трябва да бъде ясно артикулиран и ясно да достигне до цялото общество, че са възможни някакви технически проблеми, свързани с тази новост в изборния процес. Да, госпожо Цонева. Аз бих искала само нещо да предложа. Обмисляхме, тъй като следим как се развива процедурата по възлагане и доставка на копирни машини, на разположение сме за това по един със собствен ресурс да подпомогнем администрацията да направи видеогайд в YouTube, в който всеки член на секционна комисия и гражданин може да види с такова едно устройство как се копира, как изглежда протокола, че той има пунктир, че може да се сгъне на А4. Ако вие смятате, че това би било от полза, ние бихме могли да подпомогнем с такова абсолютно хендмейд, нали, хоммейд, ако щете, клипче, което да бъде дружелюбно, разбираемо и някакси да успокоява хората, че те няма да пуснат атомен реактор, когато провеждат и копират тези протоколи. Това е просто едно предложение. Ако считате за добре, можем да го направим заедно. Ако не, ние така или иначе ще се опитаме да заснемем такъв видеогайд с една единствена цел да подпомогнем всички и някакси да се смъкне напрежението покрай тези машини. Освен това, познавайки заданието на поръчката, той изисква да се поддържа 24-часова телефонна линия, да има технически сапорт в рамките на 2 часа и така нататък. Така че ако този риск се управлява разумно, със сигурност, с общи усилия, няма да има такова поражение върху процеса, за да можем да алармираме от сега, че има огромен проблем по отношение на изпълнение на едни или други законови изисквания. Това исках да вметна като една семпла идейка. Да, господин Желязков.
Благодаря. Това предложение е удачно. Ние сме го обсъдили и такъв гайд ще бъде направен. Той не отнема време. Единственото, което все още не сме решили, дали той да бъде качен в интернет или да се разпространява и с друг алтернативен източник, но ще има такъв видеогайд наистина. Е удачно. Предвидено е да има обучение в рамките на обучението на секционните комисии. Ще има ръководство за потребителя, което да бъде достъпно. Разбира се, когато става въпрос за количества в такъв порядък, дори да говорим за процент, дори да говорим за промил на технически дефект или други технически проблеми, свързани с използването на подобна техника, разбира се, се поставят тези въпроси. Сега всички имаме опасения. Тези опасения започват не само от краткото време за доставка, хармоничността на доставката, на вноса, на дистрибуцията. Разбира се, това са предсрочни избори, всички са притиснати с времето. Хубаво е да се артикулира проблематиката, за да не се хиперболизира нейното значение и привързването на политически елементи там, където не би трябвало да има такива. Затова и вие сте гаранти, бих могъл да кажа, за релевирането на проблемите и за търсенето на някакво превантивно решение, не толкова за търсенето на проблема заради проблема. Благодаря. И, уважаеми дами и господа, аз бих предложила да приключиме тази точка. Ясно е, че сложността е по-голяма в сравнение с предишни избори. Тя е по-голяма предвид на това, че са предсрочни избори, както и че съвсем наскоро, малко преди приключване на парламента, са направени изменения, които са разчетени за по-нататъчни избори, но се налага да се прилагат сега. И аз искам да направя едно предложение. Този предмет, тази тема, тя е с постоянна актуалност до настъпване на изборния ден и неговото приключване и оформяне на документацията. Така че тази тема да я предвидим като една постоянно актуална точка в нашия дневен ред и на всяко заседание да сме наясно как върви снабдяването, осигуряването на тази техника на секционните комисии, на районните комисии и някакви други информации, включително електроснабдяване, за да сме наясно с ситуацията и лично аз съм така много позитивно настроена, че това трябва да се случи и може да се случи, защото, както вече се каза, това е замислено и заложено като инвестиция за доверие. Т.е. всички ние като избиратели, като участници в изборния процес, да имаме още една гаранция, че нашите гласове се превръщат в депутатски мандати точно според нашата воля. Може ли един? Да, кажете. Представете се пак. Да. Благодаря, честни избори. Значи аз не мога да разбера, защо трябва да тръгнем по този път, по който най-трудния. Значи ние от 90-та година наблюдаваме изборите в България и чужбина. Лично аз съм бил да наблюдавам изборите в Косово, тия техните където са избори, в Сърбия, в Македония и в Щатите. Ами да ви кажа, такова нещо няма. Как по-рано на тия избори, аз давам едно такова предложение. За да бъде, нали, точно, ние по-рано какво правихме? Във всяка една секция има по 15, 20, ако щете и 30 такива копия на такива протоколи. Завършва приборяването на изборите. Председател на секция, на комисията там, където е в секцията, събира тия наблюдателите по 5 ли са, 6 ли са, 7 ли са, 8 ли са, аз не знам колко да бъдат. И той от оригинала протокола чете за тая партия толкова, за тая партия толкова, за тая партия толкова, за тая партия толкова. И това е от извора. Сега, дали ще бъде на ксерос, дали ще бъде
изказано пред толкова много народ в една секция, има ли някакво значение? Защо трябва по най-трудния начин да правим тези избори, когато изборите са най-простото нещо? Да, да. И измислено не от нас. Ние не сме законодатели и не в случая не обсъждаме. Но мисля, че можем да отделим едно извънредно заседание за предложение към бъдещето законодателство. И тогава това ще бъде отчетено. Но... не сме в тая позиция. Иначе в случая, откровено казано, значи ние, като не може да променим това, не може да променим това, не виждам борда, какво може да направим. Как ще променяме закона? Не става въпрос, вие се ловите за закона. Ние се ловим и за практиката. Ама това е записано това не в закона, е само ама тази практика този път е записана и този закон е кодекс, а не е само закон. Приключихме по тази точка. Да. Само съвсем кратко. Радостин Русев, България, Грин и Клин, дами и господа. Имам следното резонно предложение, ако сметнете за необходимо. Закона е за това закон да бъде спазван. Той е прият набързо и нормално е да има някакви пропуски в него. Това, което аз предлагам е, понеже имаме 31 районни избирателни комисии, в които може с ресурса на държавата, минимален ресурс, т.е. имаме структури на гражданска защита, на пожарната, които имат агрегати за ток и може да направим едно дежурство във всяки един РИК, който да има група и в случай на форс-мажор някъде да реагира тази кола с представител на районната избирателна комисия и да подаде ток и там да не се допусне някакво съмнение за манипулация. Другия вариант, който предлагам при условие, че това не бъде прието, макар че това няма да струва ресурс на държавата, тъй като и без това гражданска защита дава дежурства, може да се насочат дежурствата точно тогава. Другия вариант е на тези, които не им работи ксерокса, да им бъдат давани оригинални протоколи, т.е. комисията остава до тогава, докато им даде на всеки един оригинален протокол. Те са 4 по този, сега по кодекса. 4. Въпросът е, че в условие на форс-мажор, при условие, че не може да реагира кола на гражданска защита или на пожарна, или на някой друг, за да подаде електричество, напълно е възможно да се дадат оригинални протоколи и пак да бъде спазен закон. Да. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Уважаеми участници. Това прозвуча доста разумно предложение. Ние ще провериме. Аз съжалявам, че говоря от името на гражданска защита, но ще провериме дали това е евентуално възможно. Не, областното. Не във всяка структура. Само да ви кажа, Калин Георгиев, главен секретар на МВР. От повече от 3 години няма структури на гражданска защита по страната. Има главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Не във всяка областна структура на тази дирекция има възможност за предоставяне на генератори. Добре, там където е възможно, бихме могли да осигуриме някъде. Все пак има в няколко, евентуално, ако се наложи, то това едва ли ще бъде навсякъде. Нали не очакваме, че всички 28 области ще се случи така, че навсякъде да спира тока, но... Ние не можем да знаем къде ще възникне ситуация, затова... Да. Гадаем в момента. Да. Ами значи по-скоро обаче бихме могли да помислим от гледна точка на това, ако се наложи форс-мажорни обстоятелства, как чрез механизмите и мерките, които има държавата и нейните органи, би могла да осигури електрозахранване. Имайте предвид, че това, което пък ние също правим, е да сигнализираме постоянно ЕРП-тата и ще продължим да го правим, да сме особено внимателни в изборния ден по отношение на напрежението, което се подава. Разбира се, ние не може да предвиждаме, не дай си Боже, да се случи някакво форс-мажорно обстоятелство, но така иначе тогава ще го мислим, така че поне това, което наистина бихме могли да направим е да там, където е възможно, ако се наложи да направим, ще е възможно да осигуриме такива генератори. Благодаря. Преминаваме към следваща точка. Има постъпило искане от нашите гости, които са при нас по точка четвърта. Молба да приредим точките поради служебна заетост. И мисля, че при положение, че представител на ЦИК тук не са дошли, аз предлагам на вашето внимание да уважим тяхното искане, така че точка четвърта сега да е на нашето внимание.
обсъждане на взаимодействието между звеното МВР, ДАНС и прокуратура за противодействие и преследване на престъпления срещу избирателните права на гражданите, от една страна взаимодействието и от друга страна структури на гражданското общество и гражданите. Сред нас са представители на трите части от това междуведомствено звено. Те се представиха в началото. Имате думата. Тази точка беше по предложение на един от участниците в нашия борд, да научим повече за взаимодействието между звеното и структури на гражданското общество. Може ли? Значи аз точно по този повод съм... Да, представяйте се, моля ви, за стенограмата. Това ще края едно дълго задължение, честни избори. Да? Аз да ви кажа откровено, точно по този въпрос съм дошъл, нали, заради него. По проста причина, че от последните години наблюдение на изборите, които са биле, има обилно присъствие на полицията явно. Значи, на една малка община, последните, които бяха миналата година лятото, на вторичните избори, където са за общината, във всяка една секция отпреди стоеше по една полицейска кола, даже в едно от селата имаше и бус полицейски. А според закона, полицаят трябва да бъде в стечка и да бъде извикан от при положение, че има проблем, нали, както си е по закон, да бъде извикан от председател на комисията или да кажем някакво друго лице, но не, председател на комисията, който трябва да каже, нали, има проблем, полицаят трябва да отиде да оправи проблема, ако има такива неща. Значи аз ще ви дам един такъв пример. И пак идвам до Косово. Косово, значи, ставаше така, че беше като военно положение. Аз там не видях един полицай, въпреки че армията от Сирия, от тия арабски държави, беше на 500 метра от училището, в което имаше избори. Така, по-конструктивни преди това, по-конструктивно, че... Значи идеята, значи молбата ми е, който отговаря за тия неща, нали, нали искате да междугранското общество и да бъде и полицията. Значи, аз нямам други претенции по изборите, освен тия, които, нали, преди малко и ги казах. Трябва полицията да не съществува явно в избирателните секции. Защото това, после си говорим и колко имаме полицейско присъствие, колко насилие и така нататък, и какви изборите и така и така да по-нататък. За да се примахне това нещо, значи това не трябва да съществува. Не може една секция от 5, една община от 6 секции да има 6 полицейски коли. Явно пред избирателната секция. Еми, аз това се чудя, откъде е толкова коли? Да, да, заповядайте. Аз това съм го видял. Само да ви кажа няколко думи по този случай. Ние стриктно изпълняваме указанията на Централната избирателна комисия. Така че всеки един полицейски орган, знаете, че МВР не прави избори, ние осигуряваме обществения ред. При условие, че Централната избирателна комисия ни е спуснала указания и ни е разпоредила да направим нещо, ние го изпълняваме и стриктно изпълняваме указанията и изискванията на съответните районни секционни избирателни комисии. Ако те пожелаят, има полицейска кола, ако няма, е няма там. Нашите органи не действат без да бъде поискано съдействие по установения и определения ред. Мисля, че бях достатъчно ясен. А по отношение на това, което вие казахте в началото, за това правим този щаб междуведомствен. При възникване на проблем, знаете, че ще имаме и гореща линия и връзка между отделните области, така че при възникване на някакъв проблем с захранването, естествено през щаба ще пренасочим генератори там, където е необходимо и колкото имаме. Така че максимално съдействие ще имаме в това отношение. Въпроси, ако имате, колеги, да. Един.
по повод съвсем конкретен въпрос от последните дни. По повод излъчения материал от една национална медия, да не казвам коя, да не излежа, че рекламирам. Нова телевизия, да. Ще реагирате ли по някакъв начин по изнесените данни за случая в Етрополе и как възнамерявате да реагирате? Вече сме реагирали. Факт е, че прокуратурата се е самосезирала в резултат на разследването на тази медия и мисля, че в тази насока излезе и пресъобщение тази сутрин в сайта на прокуратурата. Разпоредена е проверка по случая. Да. Аз имам само две препоръки. Възможно ли е тази инструкция, която прокуратурата е рутинно изпраща до различните окръжни районни прокуратури за начина на действие с, и работа с сигнали, да получи по-голяма публичност, гражданите да знаят къде се намират приемните на прокурорите, как ще работят, към кого могат да се обръщат конкретно, какво да очакват, когато подават сигнал, какво трябва да съдържа такъв сигнал и в какви срокове и какво всъщност предприемат правоохранителните органи. Това според мен ще е важно с оглед да се търси подкрепа от страна на гражданското общество за противодействие на престъпления срещу избирателните права. И в този смисъл нашата препоръка е да има по-висока публичност по отношение на тези действия на прокуратурата. И втората ми по-скоро въпрос препоръка е в каква степен се предвиждате да се разгърне ротацията, това за което и премиер-министъра спомена, за да може да се прекъснат връзките между представители на правоохранителните органи и местни организатори или регионални на купуване на гласове. Те помоля за едно прекъсване, защото наистина моето време просто налага да тръгна. Програмата ми налага да тръгна много успешно. Аз оставам, тук е мой началник на кабинета и господин Гетов, които са тук да отговарят на всякакви въпроси и да съответно господин Гетов да изнесе доклада, когато продължи първа точка за това какво е свършила ГРАО до този момент и съответно по шеста точка тогава, когато обсъждаме и данните, личните данни от проверката въз основа, на която господин Гетов е завършил. Успех на днешното заседание ви желая. Благодаря ви. Да. Извинявам се, аз също ще се извиня, трябва да напусна, тъй като имам служебен ангажимент. Просто... Методическите указания на главния прокурор относно дейността на прокуратурата във връзка с изборите те са публикувани в сайта на прокуратурата, но ще предприемем мерки за по-голямото им популяризиране. Обявихме, че както в изборния ден, така и в двата дни преди изборния ден ще дежурят прокурори във всяка една прокуратура, като в двата предходни дни преди изборния ден дежурството ще бъде присъствено до 20 часа, а в изборния ден, в рамките на целият изборен ден, до обявяването му за приключен от ЦИК. Телефоните на дежурните прокурори, имената на дежурните прокурори, имейлите, ползвани от дежурните прокурори, ще бъдат оповестени сравнително скоро. Вече са факт графиците, те са изготвени за дежурните прокурори в всяка една прокуратура, така че до 10 на дни ще бъдат публично оповестени на сайта на прокуратурата имената на дежурните прокурори, заедно с телефоните и имейлите, като уточнявам, че сигнали, и това ще бъде оповестено, сигнали от граждани могат да бъдат подавани и по телефона. Разбира се, те трябва да бъдат конкретни и предвиждаме едно изключение, то е свързано с анонимните сигнали. По принцип, анонимните сигнали не са законен повод за започване на разследване, но с оглед гарантиране в максимална степен на
възможността гражданите свободно да упражнят своето избирателно право. Ние ще се сезираме по тези анонимни сигнали и ще разпоредим проверка във всички случаи, в които тези сигнали съдържат конкретика, т.е. конкретни твърдения. В този смисъл ще предприемам действия за това гражданите да имат максимална степен достъп до прокуратурата. Достъп в буквалния смисъл, т.е. прокуратурите ще бъдат отворени за гражданите, а също така те ще имат възможности по телефон и по имейл да депозират своите сигнали. Отворени сме също така и за взаимодействие с вас. Готови сме да работим и по сигнали, които идват от вас и съответно да ви върнем обратната информация за това какво ние сме сторили във връзка с вашите сигнали. Така че в тази насока приемам вашите идеи и предложения. За МВР е най-лесно. Ние имаме дежурства 24/7, 365 дни в годината, 366 за високосните. Редът е ясен за сигнализиране като за всяко едно престъпление. Гражданите могат да използват и спешната линия 112 тогава, когато станат свидетели за извършващо се или извършено престъпление против избирателните права. Предстои отварянето. Утре имаме съвещание на щаба, междуведомствения щаб, който ще бъде от 11 часа в МВР. На 22-ри, най-късно на 25-ти, ако не ни възникнат някакви технически проблеми, трябва да отворим денонощната гореща телефонна линия, която, повтарям, тя е само за подаване на сигнали за престъпления срещу избирателните права на гражданите или за смущение на обществения ред по време на изборния процес. Също така ще подпишем споразумение с няколко неправителствени организации. Мисля, че заместник министър Филип Гунев може да ви даде малко повече подробности по тая тема на един по-късен етап. Естествено, ще работим по всеки един сигнал, предоставен не само от неправителствени, от всяка една организация или от граждани. Ние сме длъжни да извършим проверка, с единствената разлика, като докладваме незабавно прокуратурата по начина, по който се разбрахме. Знаете, че беше подписано тристранно споразумение, което определя реда за отработване на сигнали, свързано с престъпленията против избирателните права, като най-важното и най-основното е, че органите на МВР и ДАНС няма да извършват самостоятелно предварителна проверка, незабавно докладват на компетентния прокурор, който разпорежда по-нататъчни действия. По отношение на работата по сигнали, за които вие намекнахте в началото, мога да ви кажа, че ние вече работим, включително имаме и съответни резултати, които към момента не могат да бъдат обявени предвид образуваните досъдебни производства. Не, това не е свързано с ротацията. По отношение на ротацията, имахме среща с ЦИК съвместно с министър Първанова, за да извършим ротацията. Ако ЦИК прецени за уместно и ни предостави данни за лицата, които ще се кандидатират за народни представители, данни за членове на съответните избирателни комисии, председатели и секретари, ще можем да извършим ротацията. Ако ЦИК прецени. Не ме разбрахте ли? Централната избирателна комисия трябва да ни предостави данни, за да можем съответно да проверим дали има някакви обвързаности на служители на МВР с тези категории лица, за които говорихме преди малко, за да ги разместим. Иначе, а пък като критерии за разместването сме избрали закона за конфликт на интереси.
без да взимаме под внимание политически обвързаности, защото такива не може да има в МВР по закон, и икономически обвързаности, тъй като служителите на МВР нямат право да развиват никаква дейност, с изключение на преподавателска дейност в Академията на МВР. Мисля, че е просто. Но чакаме информация от ЦИК. Други въпроси, колеги? Да, господина. Представете се, моля, за стенограма. Даниел Стоянов, Асоциация за реинтеграция на осъдени лица. Аз искам да поставя един въпрос най-вече към прокуратурата. И бяха изнесени данни от ГРАО за вписване в подписките за партиите, специално на лица без избирателни права. Смята ли прокуратурата да се самосезира по този въпрос, да предприеме някаква проверка или не? Не искам да влизам в правната хипотеза, но наличието на такива лица в избирателните, в списъците на партиите, означава извършване на престъпление. Въпреки че то не е точно спрямо избирателните права. Значи трябва да уточним, че абсолютно по всички сигнали се сезираме или се самосезираме. За миналите избори от 2011 година има образувани над 260 досъдебни производства и отделно над 700 преписки, отделно от тези досъдебни производства, по които извършва на проверка под ръководството на прокуратурата. Тоест няма нито един сигнал, независимо по каква линия е пристигнал в прокуратура или в МВР, който да не е бил проверен. Специално за този случай, за който казвате, през мен мина една такава преписка вече за проблема с тези дописани лица по списъците, за което в тази връзка преписката е изпратена на компетентната прокуратура и разбира се, ще се извърши проверка. Тоест, не само престъпленията против политическите права на гражданите в тесния смисъл на думата ще бъдат проверявани, а изобщо всякакви други документни престъпления, свързани с закани за убийства между различни там политически опоненти и така нататък, също се проверяват. Всякакъв вид характер могат да имат сигналите, по които извършваме проверки и се произнасяме по надлежния ред с прокурорски акт. Така че нямайте съмнение, в тази насока никога не е имало изключение просто. Всички сигнали се проверяват. Благодаря. Други въпроси, ако имаме, да, професор Константинов. Благодаря, госпожо председател. От много години насам, включително и на вечерието на изборите на 12 май, се твърди, че места в листите се купуват. Това може да се счита за извън всяко съмнение, въпреки че доказателства такива, които да бъдат вкарани в съда, до момента нямаме. В една публикация в днешен вестник се твърди, че един политически лидер е поискал от друг политически лидер 1 милион лева за, така да се каже, гаранция за лоялност, което си е пар екселанс купуване на места в листите, макар и по друг повод. Тъй като тази публикация не е опровергана, става въпрос за публикация на вестник Преса, това ще бъде ли достатъчно основание да се направи проверка. Защото има човек, застанал на името си, който казва, мен ми поискаха 1 милион лева. Това ми е въпросът. Публикациите в пресата, тогава когато в тях се съдържат твърдения за извършено престъпление, а в случая, макар и да не съм запозната с статията, така както вие цитирате изложеното в нея, очевидно има такива данни, макар и не за престъпление, свързано с купуване на гласове в случая, става въпрос за друго престъпление от общ характер, е основание прокуратурата да се самосезира и да разпореди проверка. Не виждам други вдигнати ръце, знак за въпроси. И в такъв случай да благодарим за изчерпателната информация и всички ние ще следим като добри граждани, като избиратели, протичането на изборния процес и това взаимодействие между ведомственото звено и цялото общество. Да си пожелаем така позитивна работа.
Благодаря, само отново да призова всички присъстващи тук да си съдействаме и в случаите, в които разполагате с сигнали, моля ви, сезирайте ни. Ние ще реагираме адекватно. С това изчерпахме тази точка. И позволете ми пак да предложа, то не е точно разместване, а пред нас е информация, предоставена ни от Министерство на външните работи, която има отношение към доклада и информация, всичко. Доклада и информация от Министерския съвет общо за организационно-техническата работа, тъй като тази информация засяга секциите извън страната. И тъй като засегнахме по повод на копирната техника, сканиращата техника, пък виждам така набързичко, доколкото можах да прегледам материала, става въпрос за заявленията, въз основа на които се формират избирателните секции извън страната. Там има някои нови положения в законодателството. Предлагам да чуем нашите гости, ако имаме въпроси към тях, да ги отправим. Имате думата. Благодаря. Аз мисля, че сте получили информацията. Тя е две странички и половина. Две странички точно, да не ви я зачитам отново. Бих допълнително към него добавил, че от получените съгласия за сега от 65 държави получаваме ежедневно сега тук на компютъра, на телефона си получавам съобщения и от други държави, че са пристигнали потвърждения, така че до края на седмицата предполагам, че във всички държави, в които се планира да имаме секции, ще бъде получим съгласието от тях. По отношение на техниката, бъдете спокоен, няма да пращаме ксерокси в Америка. Почти навсякъде сме обезпечили техника от местните български сдружения, организации или със съдействието на посолството. Там, където действително, особено Испания или Турция, нямаме възможност да обезпечим техника, ще наемем такава за два дена, така че въпросите ще бъдат решени. Разбира се, къде как ще бъдат открити секциите, остава да видим с края на деня, на датата, в която ще бъдат подадени заявленията. И тогава, да, утре ние 12 ще изчакаме, тъй като по почтата някой може да дойдат. Така че имаме готовност с техника, за сега нямаме проблеми с нея. Мога само да допълнително към тази информация, просто за повечето хора, ако не знаят, 108 секции за сега могат да бъдат открити в 45 държави. Цялата информация публикуваме на сайта на нашето министерство, в рубрика Парламентарни избори 2013 и на всички сайтове на всички задгранични дипломатически представителства. Всичко. Всички въпроси открити, които се поставят от граждани, сдружени, организации или други, на които получаваме отговор в съответствие на нашето запитване до ЦИК. Отново отговорите се публикуват винаги на сайта на Министерството и на сайтовете на всички посолства. Сега, за да избегна някои други или да ви дам нещо допълнително, кои държави не са дали съгласие още до момента, само ще изброя няколко. Италия, Ирландия, Молдова, като това държави, в които имаме по-така силна концентрирана българска маса. Разбира се, имаме указания до тях да се действа и да искат до последния момент да настояват да получим съгласие. Имаме държави, в които са дали само за консулските и дипломатически представителства и за почетни консулства. Това са Египет, Корея, Марокко, Канада и Германия. Те са обявени на сайта тези, въпреки искането извън дипломатически и консулски представителства да се образуват секции, например в Сърбия. В Сърбия знаете, че не разреши. За съжаление, това е. Към момента, кратка информация, 17290 са подадени по посолствата. В ЦИК са подадени към 8400, това са към 13 часа днес данните, и малко над 25 000 общо за сега има заявления. Според нас това е далеч под цифрите, които са били в съответствие съответствени към други години, например 2009 година парламентарните избори, но ви казвам, че в последните дни особено българите се засилват и на някои на места по 500, по 1000 заявления тъкат. Така че
Това са ориентировачни данни към днешна дата. В петък сигурно ще имаме нещо повече. Но се съмнявам, че ще достигнем нивото от 2009 година. За техника ви казах, със собствени възможности и разбира се, ако ни са потребни някои други апарати, които Министерски съвет, Средство на обществената поръчка взе, и то предимно за Турция. Ние предвиждаме с микробуси да разкараме в европейската част на България, т.е. на Европа, изборните материали и с тях можем да изкараме някоя друга техника. Така че нямаме за сега проблеми. Благодаря ви. Ако имате въпроси, съм тук. Въпроси? Да, госпожо Цонева. Ние, понеже имаме контакт от години насам с българските общности в чужбина, ние самите ще имаме наблюдатели в чужбина и те се акредитират през нашата организация. Те имат две основни питания и притеснения в момента. Моля за вашето уточнение. Става въпрос за това почетните консулства на Република България следва да се третират като консулски представителства по смисъла на закона. Нали така? Не е така. Така или не е така? Не е така, казах. Защото тук има едно писмо на министъра на външните работи от 5 октомври 2011 с подобно тълкуване. Моля да внесете яснота. В крайна сметка там ще се събират по 100 заявления, а не по 20, нали? Така. За да бъде учредена секция за гласуване. Това е изрична молба да бъде уточнено, защото според решението на ЦИК, там изискуемите заявления в почетните консулства, там където има такива, трябва да са 100 да. На брой, а не 20. Сега, дайте направо на въпроса да ви отговоря. Това е решение, законова норма. Ние не можем да тълкуваме, нито да се съобразяваме с желанията на този или он, извън законовите постановки. След като органа, който го е определил, че почетните консулства не са дипломатически и консулски представителства, ние какво да тълкуваме повече? Там трябва да има минимум 100 заявления, за да може да се образува изборна секция. Аз казвам, слава Богу, че някои държави, като Германия, например, се съгласиха в четирите почетни консулства, които имаме в Германия, да открием секции там. Това е слава Богу. И добре дошло. Иначе можехме да бъдем само в три, които има Мюнхен, в Бон или в Берлин. Аз мисля, че това е по-добре, отколкото да е по... Да, да, кажете, да. Аз не съм свършила. Ако е приключила госпожа Цонева. Да, и другото. Аз ще ви предоставя това писмо, което е с друго тълкуване, с подпис и печат на Министерство на външните работи, за да не влизам в излишни спорове. В момента имаме едно тълкуване на ЦИК и това е, което ви казах. Добре. Предишно тълкуване не мога да взема отношение по него. Втория ми въпрос е, имате ли повече информация? Те се притесняват и от това, че са подавали заявления по почтата по изискуемия ред, обаче повече заявления в един плик. Действително ли са дерегистрирани тези заявления и знаете ли какъв е техния брой? Не чух точно целият въпрос, понеже канти в залата. Аз мога да ви кажа едно. До 1 април всички заявления, които са получени в един плик, може и да са 5 вътре или 100, се приемат за действителни. До 1 април? До 1 април. Включително от 1 април нататъка по решение на ЦИК в един плик трябва да има едно заявление и почтенско клеймо, печат. Това е решението. Това е сведено до всички и ние от тук не разсъждаваме. Просто изпълняваме решението на ЦИК. Благодаря. Без че... Какво правите, като има три? Всичките ли загиват или оставате едно? Примерно, три заявления в един плик. Точно така, три. Това е единствено решение. Да. А при електронната регистрация, извинявайте, как гарантирате истинността на подалите заявления, така да се електронната каже. Регистрация ние не контролираме, това е действие на ЦИК. А как те само ни информират. С ЦИК, аз за това питам. Да. Значи те само ни информират къде, откъде са подадени заявления, които при нас се групират. Ние в момента извършваме една справка за доблашни имена, което се получава
И в момента ще подготвим едно писмо до ЦИК, че се получават такива и такива дублирания, или кои са държави, с кои имена, могат да ни кажат как да процедираме напред. Кое да отпадне? Тяхното или това, което е подадено в чужбина? Но когато имаме решение, можем да го обявим на страницата. Мерси, Поле. Може ли извън темата един въпрос? Да, и предвид и, че в тая връзка едно, всъщност това е ново положение на кодекса с последните изменения, че по интернет заявленията отиват в ЦИК, а не в посолствата, както беше по-рано. А за това питах взаимодействие. Да, и уредбата е много подробна в кодекса, има самостоятелни раздели, нали, за извън страната. Да, кажете, господин. Ами аз извън тая тема, просто един въпрос, като нашите колеги от ОЕСИ, които са за краткотрайно и дълготрайно присъствие тук, имат ли някакво така, кога ще дойдат те, колко са на брой? Корейци? Не. ОЕСИ, да. Наблюдателите. Имате ли някакво? Разбира се, че имаме информация в момента, само ние носим. Предстои другата седмица. Да, другата седмица предстои посещение на наблюдателите от ОССЕ. По тях работи нашата дирекция права на човека. Има организирани срещи с парламент, с представители на политически партии, министерски съвет, политически сили и така. Знаете ли колко са краткотрайно и дълготрайно тук ще имат присъствие? Защото казаха 235 ще е да бъдат. Не можахме да разберем колко ще бъдат краткотрайно. Секунда, изчакайте. Ще ви кажа сега. Може друга да обсъждаш. Ако вие... Общо ще бъдат всичките към 240 човека. Да. Това са по време на изборите. А сега наблюдателите за мисията идват около 7-8 човека. Добре, благодаря. Само иска да видя точно на коя дата. Няма, ме интересуваш повече краткотрайно, дълготрайно. Понеделник има първата среща, сега другия, където идват. Така че... Добре. Да. Благодариме. Научихме редица неща и като се съчетаят с подробната законова уредба, се получава една картина отново, която така генерира сложност, но надяваме се, че тя ще бъде преодоляна, като имаме предвид вече стъпките, които са в действие. Сега, драги колеги, пак се връщам на факта, който според мен някак не е добър, че представител на ЦИК ни е неглижирал, поне един да беше тук. И да, нещо такова, да, формира се в мене едно предложение, тъй като в писмените предложения, които са постъпили от някои от вас, драги колеги, във връзка с методиката, във връзка с входния код, много въпроси, които са изключително важни, но да си ги коментираме само между нас, без да има представител на ЦИК, или пък да подготвиме нещо, с което да настоиме за една среща с ЦИК, мисля, нека да помислиме малко в рамките на настоящото заседание. А сега бих предложила, предвид и присъствието тук на господин Гетов от ГРАО и материала, който получихме в началото на заседанието, да минем към тази точка и след това да решим как ще процедираме с нашите предложения във връзка с разяснителната кампания, методиката и така нататък. Не виждам възражения. Господин Гетов, имате думата. Благодаря. Колеги, всички вие имате доклада, който е до заместник министър-председателя, който сме изброили извършеното до момента от главна дирекция ГРАО и предстоящите за приключване задачи. Ще маркирам най-важните неща. Списъците за обявяване, които трябваше на 40-я ден да бъдат по местата, които са обявени с заповед на кметската управа, вече са обявени от
1 април. Всеки един може да направи, всеки един от нашите избиратели може да направи справка в списъците. Освен тази справка, ние сме дали за пореден път възможността на алтернативни начини за оповестяване на нашите съграждани. Става дума за оповестяване чрез SMS услуга, чрез мобилните оператори и чрез стационарен телефон. Също така може и на нашия сайт да могат да бъдат направени справки за адреса на избирателните секции на всеки един, който би желал да упражни правото си на глас. Към момента приключихме с проверката на подписките на всички партии. Продължаваме с проверка на подписките на независимите кандидати. Предстои да започнем да проверяваме данните и на кандидатите за депутати, които са подадени от различните участници, коалиции и партии в предстоящите избори, и след това ще пристъпим непосредствено преди изборите и към отпечатване на списъците за СИК за самия ден на избора. В този ред ще продължат нашите действия съобразно хронограмата, която ни е спусната от СИК с определените срокове. За всички онези, които смятат, че изборите приключват на 12-ти, да, може би за някои повечето е така, за нас те продължават с проверка за двойно гласуване и проверка за всички онези, които са упражнили правото си на глас неправомерно, което се надяваме в ускорен порядък, зависи от резултатите, разбира се, от дописаните хора в допълнителните списъци, ще бъде с различна продължителност при различните видови избори. Но надяваме се, средата на годината, още в продължение на месец-два след изборите, да успеем да проверим и да предадем на ЦИК резултатите от проверката за двойното гласуване. Това е в общи линии, което към момента приключихме като действие и което предстои за изпълнение. Благодаря. Имате думата за въпроси, особено във връзка с материалите, които получихме тук вътре в нашия борд между нас. Беше засегнат въпроса за това как биха могли да бъдат защитени правата на гражданите при съставянето на тези подписки от 7000 необходими гласа в подкрепа на една политическа партия, за да може да участва в предстоящите избори. И за това, че имена на граждани с данни са включвани в тези подписки. Ето този въпрос, който стои, и мисля, че така да чуем и вашето мнение, какво може да се направи в тази посока. Разбирам въпроса, както вече нееднократно се изтъкна от присъстващите тук. Имаме закон, имаме регламентиращ нормативен документ, който ние трябва да изпълняваме. Съгласно този закон, ние имаме задължението да бъдем така добри да направим проверка на подписките, като целта на тази проверка е да установи 7000 коректни записа в тях. Тази проверка е извършена на подписки, които са ни предадени в този вид, в който те са съставени. Начина, по който са съставени и как са включени хората вътре, това не е предмет и задължение на функциите на ГРАО. Ние сме извършили нашата проверка, дали сме резултатите с съответните протоколи, констатирали сме какво съдържат подписките по конкретно обема от проверените лица, които ние сме проверили, тъй като разбирате, че пак повтарям, целта е да достигнем до 7000 коректни записа и стигайки до тази цифра, ние сме прекратили подписката, независимо от това тя колко като количество броя записи съдържа. Така че по отношение на сигурността, защитата, правата на гражданите, пак казвам, функциите на ГРАО не са в тази посока. Ние проверяваме това, което ни предостави Централната избирателна комисия като форма и като начин на подписка в подкрепа на определена политическа партия. Благодаря ви. Мисля, че третирането на този въпрос е добър повод за заседанието, което така пред мен се оформя, че е добре да имаме заседание, в което да набележим въпроси, които да бъдат на вниманието на законодателя в бъдеще. И конкретно по този въпрос си мисля, че има функции, които могат следват в съответен формат да бъдат възложени на Комисията за защита на личните данни. Защото в случая именно става въпрос за защита на права,
защита на личната сфера и точно това тяло, тази комисия може да встъпи в осъществяване на функциите си. Въпроси други към ГРАО? Да. Представете се, моля, Таня Санева, Гизди. Аз смятам, че това е една много добра нововъведение, така да се каже, информацията. Всеки един гражданин да може да се провери дали е в списък, на кое место ще гласува. Много е важно, добре да бъде популяризирано, за да знаят хората, че има тази опция, тази възможност. Аз имам един въпрос. Ако някой направи запитване с егенето на свой близък, който е починал, и той все още е в списъка, каква е процедурата, за да бъде това лице извадено от списъка? Казвам ви го на база конкретен случай. Преди една седмица в Бургас отидах със смъртен акт и ми казаха, не, това се прави служебно. Тоест, ако не е направено служебно, може ли близките със съответния документ за смърт да бъде... Защото много имаме такива мъртви лица. Тоест и гражданите да са съпричастни към изчистване. Съгласно закона за гражданската регистрация, всяко едно събитие по гражданска регистрация, независимо от това дали е раждане или смърт, се регистрира в общинските служби по гражданска регистрация срещу съответния документ. Независимо от това, че към момента в списъците за обявяване може би има такива лица, аз пак казвам, списъците са обявени на 1 април. Всички от тези събития, които се случили след 1 април, а ние ги печатаме в един продължителен 10-дневен период преди това. Разбирате, че преди 50 дни, т.е. в този 50-дневен период естествено се случват такива събития. И естествено, че преди отпечатването на списъците за СИК, които ще се предадат за изборния ден, тези хора, които в този ден, за съжаление, им се случва най-трагичното нещо на този свят, ще бъдат отразени, ще бъдат заличени от списъците. Така че всеки един документ, който постъпи в общинската администрация, ще бъде регистриран и оттам нататък ще бъде подаден и за актуализация на списъците. Няма начин да не бъде отразен, ако има такива документи. Да, заповедайте. Даниел Стоянов, Асоциация за реинтеграция на осъдени лица. Аз искам да благодаря на представителя на ГРАО за много коректното извършена проверка на записите на избора на листите за регистриране на партия. В тази връзка имам един въпрос, ако е възможно да ми кажете по методиката. Първият ми въпрос е, във вашата база данни фигурират ли записи на лицата, които са проверени или не? В смисъл, ако една партия има 7000 броя проверени егенета или 8000, вие можете ли отново тези същите егенета да кажете, че са проверени или не? Нашата база данни, която съдържа записите на всички български граждани, е основата за сравнението с всички онези подписки, които са дадени. Подписките са, както знаете, съдържат имената и егенетата на всички онези поддръжници на партии. Базата данни е базирана на идентификационния номер, който всеки един от нас притежава. Това е единния граждански номер. За автоматизирана обработка на информацията се използва единния граждански номер. Той се въвежда чрез нашите софтуерни продукти и се сравняват информацията, която се съдържа в подписката на съответната партия с информацията, която се поддържа в национална база данни население, като там се прави справката за имената, дали съответстват на тези, за егенето дали съответстват, то автоматично ще бъде изхвърлено. Егенето няма да може да бъде поето за сравнение, ако е некоректно записано и всички останали данни. Имам предвид над 18 години ли е лицето, под запрещение ли е лицето, в чужденец или български граждани или и така нататък. Всички тези критерии, които са ни зададени от Централната избирателна комисия, софтуерно са заложени в програмния продукт, който отсява, образно казано, всички от тези коректни записи от некоректните по някои от всичките тези параграфи. Добре, мога ли да перефразирам въпроса? В конкретния случай да кажем, че пускаме сигнал срещу една партия, в която е установено, че има най-голям брой лица без избирателни права. Прокуратурата ви нарежда проверка. Вие повторно ли трябва да имате ли възможност точно тези имена и егенета, които първия път са проверени, да ги проверите или не?
Пак казвам, всичко оно автоматизирано, може, което автоматизирано се проверява, може да бъде направено, тъй като проверката включва и ръчен труд, защото когато съвпадат, когато проверяваме за съвпадане имена, това става и с, тоест, с визуален наново, контрол. Тоест, вие наново трябва да направите проверка на същите ЕГН-та. Не, ново. Ние няма да правим наново. То, вие вече ги имате в базата точно данни така, и може да ги разделите. Автоматизирано, което го имаме, това ми беше можем въпрос. Да го подадем. Да, ще разширя вашия въпрос. Всеки един от нашите съграждани, ако може, ако отправи към нас, имаме вече такива запитвания, аз се казвам еди кой си, егенето ми еди. Какво си бихте ли ми казали, дали съм участвал в подписка на партия? Ние можем да отговорим на този въпрос. Пак отварям скобата в рамките на проверените от нас записи. Да, благодаря ви. Това вече Между другото, тук така, дискусията е по-широка. Аз си позволявам да напомня за едно наше старо предложение. Подписките да не са само в хартиен вариант, да бъдат и на електронен носител. Защото ако се наложи една такава проверка в бъдеще време, то аз пак казвам, ние можем да направим проверка в рамките на проверените записи. Примерно от 15 000 сме проверили 10 000. Но ако са на електронен носител и се съхранява в Централната избирателна комисия, то тогава може да се направи проверка в целия обем на подписката, дали някой е фигурирал там, независимо дали е проверен от ГРАО или не. Тоест, мисля, че това може да бъде така като едно добро предложение за в бъдеще. Освен на хартиен носител и на електронен такъв да се подготвят подписки. Това ще ускори и проверката, разбира се. Да, госпожо Цонева. Аз ви поздравявам за това, което днес казвате. Мисля, че е много важно с оглед защитата на правата на гражданите. Вие казвате, че всеки български гражданин, който се обърне към вас с молба, би могъл да бъде проверен във вече проверените около 700 000 записа, с които партиите са се явили, и може да получи от вас отговор в колко подписки и кои подписки фигурира. Това в рамките на какви срокове става? В зависимост от нашата ангажираност, защото разбирате, че сме натоварени. Но не се заплаща. Не, разбира се. Тоест, това е безплатна услуга, да, която това ГРАО може да предостави на всеки един българин. Можем да направим справка. Вижте, съгласно Закона за защита на лични данни, всеки един от българските граждани може да поиска от всяка една система, която поддържа неговите лични данни, да бъде уведомен за какви данни се поддържат за него, в какъв аспект са били променени, кога са били променени. Това е в контекста на Закона за защита на личните данни. Тоест, ние можем да отговорим, да, вашето име се съдържа в подписката на партия Хикс. Благодаря ви за отговора. Да, професор Константинов. Госпожо председател, тук е едно уточнение, което всъщност господин Гетко направи, но е нужно да се каже още върши експлицитно. Един гражданин няма как да разбере дали е в подписката или не в подписката на дадена партия, само дали в онези няколко хиляди имена, които са били проверени и след които е констатирано, че няма какво да се проверява повече. Грубо казано, една подписка, както носят големите партии с 50 000 имена, той ако е някъде от 10 000-ното нататък, дали е вътре или не, той няма как да провери. Не, да, ясно, но кое да се добавя към проверените имена, а не изобщо да бъде. В тази връзка беше и предложението не, да на електронния носител, точно, което много лесно може да бъде пуснат на компютъра на всеки да просто това. Да се знае, че не, и сега може да има граждани, които без да знаят с подписките. Така, другото нещо, за което тук може би съзнателно не се говори, но то вълнува обществеността, е факта, че всъщност тези 7, близо 7 милиона имена, които фигурират в избирателните списъци, всъщност това са имената на всички български граждани по целия свят, които са навършили 18 години и не са поставени под запрещение, не изпълняват, т.е. не изтърпяват наказание и лишаване от свобода. Факт е обаче, че наличните в България избиратели са с между 1 милион и 200 хиляди по-малко, защото преброяването се е преброяване. Има даже цели окръзи, за съжаление, чувствителни в етническо отношение, където избирателите списъци са доста повече от наличното население. Забележете, това е област Кърджали. Какво да правим там? Има по-малко хора, отколкото имена в списъците. Трябва следователно добре да се обяснява на хората, че всъщност става въпрос за отсъстващи граждани, които по силата на закона си стоят по списъците и те не могат да бъдат махнати от ГРАО. Ако ние решим някой ден по някакъв начин да ги махаме тези имена, това трябва да стане с изменение в закона. Има такива техники, известни са и така нататък. Но трябва да се направи разлика между тези две неща. Защо са вътре тези имена? Еми, защото никой не си е направил труда да гласува закон, който да ги маха. Смисълът е да бъдат махнати е много прост. Никой не се лишава от право на глас по този начин. Ако българин е в чужбина, той си гласува и влиза в отделен списък, който се създава в изборния ден, в изборната секция.
Тоест, той няма никакъв смисъл да виси в тия списъци, които са в България. Това е смисъла на заличаването, ако се приеме такава законова норма. Ето, например, типично половината европейски държави имат активна регистрация и там само който се регистрира може да гласува. В България още го няма, но въпреки това обществеността се дразни от това и даже мисли, че това са основи за манипулации. А чисто теоретично може и да стане. Знаем, че един е в чужбина, пускаме бюлетинка, дописваме си го в списъка с личните данни и даже знаем каква бюлетинка пускаме. Байпеше от БСП-то и му пускат правилно отбелязано. Аз имам такива случаи, затова не го измислям в момента. Хората са справедливи. Те, ако беше тук, ще е да гласува така. И с чиста съвест си му гласуват. Или пък за някоя друга партия. Това е за съжаление. Аз се радвам, че професор Константинов, който е така идеолога на термина мъртви души, не го употребява вече. Чудесно е това, че вече разбрахме, че няма такива, разбира се, буквалния смисъл мъртви хора. Всички от тези хора, които са в избирателни списъци с избирателни права, за съжаление, голяма част от нашите активни избиратели, мога да кажа, са зад граница, но това не ги пречи по-малко, с по-малки права от всички останали, които пребиваваме в страната и затова те имат пълното право да бъдат в избирателните списъци. Аз за това моля всички тук присъстващи, защото постоянно се пише за тая тема и я претопляме преди всеки вид избори. Моля ви, във всичките свои изяви обяснявайте на нашите съграждане, че този термин, твърде неприятно звучащ, не е актуален и такива или харесвате или не харесвате избирателните списъци са точно такива, каквото закона ги е регламентирал. Ние не можем да променим законовите изисквания по отношение на формирането на избирателните списъци. Към настоящия момент всички, които имат постоянен адрес в България и имат и отговарят на условията за избирател, са включени в избирателните списъци. Ако избирателят бъде така добър, прецени, че е необходимо да се промени формулата, начина, методиката за формиране на списъците, то ние имаме тази готовност да откликнем и тогава ще бъдат отпечатани съвсем други, съвсем нови, съвсем по-различни избирателни списъци, както господин Константинов отдавна е така радетел за определен начин. Това вече пак казвам, законодателя има пълното право да го реши в бъдеще време. Разбираме, че тези списъци в тези избори ще бъдат точно такива, каквито са съгласно закона. Благодаря ви. И за да приключване на тази точка, така, аз изразявам мое виждане, но мисля, че може би то се споделя от повечето от нас. Точно по повод на списъците има едно недоверие, една несигурност в обществото. И в тази връзка, точно главна дирекция ГРАО, би било добре да засили това положително послание към обществото, че списъците, съдържанието на тях отразяват, включват гражданите с избирателни права към конкретния момент. Кодекса, изборния кодекс има, мисля, член 187, линия 1, точка 7, един забранителен, такъв един списък на лица, които нямат граждански, нямат избирателни права. Спомена ми е, че преди година и половина, когато се произведаха изборите за президент и вице-президент, тогава имаше и изисквания на същия този кодекс, които бяха обявени за противоконституционни. Там имаше едни данни, които идваха от Министерство на вътрешните работи. Мисля, че това вече въобще този източник за списъците не е релевантен, не действа. Но мисля, че за обществото и за засилване на доверието, стабилизирането на усещането, че наистина списъците са надежни и реални, така добре ще е за общата кауза на честни и прозрачни избори едно разясняване простичко, че наистина това, което сега всъщност така и с този материал, който е много плътен, което изложихте пред нас, в каквато форма се прецени, но мисля, че това е потребно, защото се съществува една несигурност. А всъщност с постиженията на научно-техническия прогрес и с професионализъм да стигнем до разбирането, че наистина списъците не са източник на нещо несигурно и източник на нарушения.
Да, професор Друмев, аз съм напълно съгласен с вас. Ние сме се старали, като казвам, ние имаме предвид цялото ръководство на Министерството на регионалното развитие и министъра Лиляна Павлова и настоящия министър Захариева. Винаги в свое изявление сме давали разяснение какво включва и какво изключва респективно изборния списък. Така че в това отношение ние полагаме усилия. Аз затова се обърнах с апел и към всички останали да бъдем единодушни и когато всички говорим в един тон, то тогава нашите съграждани ще разбират много по-лесно за какво става дума. Благодаря. Аз благодаря. Драги колеги, сега имаме и един прощавайте, да, кажете. Извинявам се, Радостин Русев, България, Глинен Клин. Имам следния въпрос. Въпросът ми е, е ли възможно да се проверят списъците за кандидатстване за участие в изборите по партии, т.е. едни и същи лица или възможно да фигурират в няколко списъка от различни партии. Защо ми въпросът е такъв? Защото имаме информация, че партии, които предстои да се коалират, вкарват едни и същи имена. Имаме сведения, че ГРАО проверява имената за истинност, но не и за повторяемост. Извинявам се тук, че така, не го приемете като упрек, но може би трябва да прочетете решението. Там този критерий е залегнал и във всеки един от протокола са упоменати точно бройката на хората, които се повтарят в различните подписки. Не се допуска един участник в подписка да фигурира на повече от едно място. И това се отчита. Благодаря. Да. И следното предложение за евентуална бъдеща законодателна инициатива, за да се избегне момента с мъртви души, които наистина съществуват, но много в тези списъци, които партиите представят, какво имам на предвид, че се приписват надгробни паметници и се добавя ЕГН и ГРАО ги изхвърля като гласове, но те ги предават като бройка 15, 20 хиляди и т.н. За да няма такива мъртви души, какво е моето просто предложение? Под всеки лист отдолу, най-отдолу да бъде името на този, който събира подписите, за да има документ с невярно съдържание, съгласно използването на личните данни. Просто решение, което може да доведе до евентуално наказателно преследване и не с нечестни методи да се правят честни избори. Това ми е идеята. Благодаря. Един следващ парламент може да формира друга воля, нали? Така. Драги колеги, предлагам на вашето внимание една точка с две теми, които така могат да бъдат съчетани. А именно, на предишното заседание се обединихме по повод на едно направено предложение нашия борд да излъчи към обществото послание за толерантност и недопускане говора на омразата в предизборната кампания. Пред вас е предложение за нещо като проект с един малък текст на вашето внимание, ако преценявате, че е подходящ, а ако не можем плюс-минус нещо да извадим, да добавим. Това е в нашия дневен ред. Имате думата. Другата точка е едно така много, много така положително също послание, обръщение от Българското дипломатическо дружество. То е към българските медии, към правителството за обективно безпристрастно отразяване на кампанията на предстоящите избори. Имаме го всички, един така плътен материал с призив към медиите, към правителството и другите органи на публична власт. Имате думата първо към посланието за толерантност по текста, който е предложен като проект. Едва ли предполага дискусия? Ако няма възражения, това са така били моите усилия, скромни, които се основават на класиката на една предизборна кампания в съвременна демократична държава, че кампанията не бива да е един срещу друг, т.е. участниците не трябва да се бият един срещу друг, а така да се стремат
към спечелване на повече избирателска подкрепа за съответната си програма, идеи, виждания, обещания. Тоест не един срещу друг, а един до друг. Това е написано, ако няма възражение, ако има подкрепа, да го приемем. И това е нашето послание за толерантност и не на езика на омразата по време на предизборната кампания. Добре, смятаме, че е прието. А, да, разбира се, точно. Това щях да ви дам думата, госпожо Попова. Благодаря. Аз смятам, че напълно споделяме и подкрепяме, разбира се, този призив. И смятам, че и другите колеги ще го така подкрепят. Но ние бихме могли да го включим в обращението, в преамбюла някъде, в което е, за да не излизаме с две послания. Много по-добре стои отделно, според мен. Ние не възразяваме против отделно да бъде, разбира се, както се реши, мисля, че няма голямо значение, но с оглед на един документ да е просто. То беше и просто като продължение, последица на предложение, което беше направено. Защото направено и ние в обращението имаме текст специално по толерантност и езика на омразата, да се избягва и от медиите, и от институциите да се намесват там, където се прекрачват праговете. Но аз във връзка и с обращението и ако го приемаме, разбира се, сега много ще е добре, но във връзка с това ми се ще така и с оглед следващото заседание. Тук разменихме с колегите мнение, че добре може би с медиите да имаме специална точка по медиите следващия път, където да поканиме председателя на СЕМ. Аз знам, с печатните медии е малко по-сложна. Да, може би представители на обществените медии, за да можем да дискутираме специално за медийното отразяване по-широко и задълбочено въпроса, защото в доклада на ОССЕ, аз така пак си го припомних тези дни, го изчетох отново от 2011 година изборите, има доста критики във връзка с медийното отразяване и медийната среда изобщо. Така че просто правя предложение за следващия дневен ред по медиите. Среща с нещо по-организирано, с представители на БНР, на СЕМ, БНТ. Според мен обществените медии. СЕМ и двете обществени медии. И двете обществени медии. Има разлика съществена, нали, в законовата уредба, която касае общо медиите и конкретно задълженията на двете обществени медии. Да. Да, това го записахме. Да, госпожо Цанева. Едно допълнение, ако разрешите. Аз подкрепям идеята на другото заседание да има точка в дневния ред, която да разглежда обществените, извинете, от медийното отразяване в всички случаи. Така че в този смисъл е и моето допълнение. Такава точка, представители на БНР, БНТ и на СЕМ биха били много полезни, защото вече в публичното пространство самата СЕМ повести, пък и представители на обществените медии казват, че те ще направят повече от това, което закона предвижда, а именно, че ще има и безплатно време, в което участниците в изборния процес ще могат да представят своите идеи. И според мен на следващото заседание би могло да се представи как те виждат тази своя инициатива, защото действително съществува сериозен проблем. Тарифата за обществените медии беше повишена спрямо 2009 година
и дори ние самите като организация, макар и времето да е много късно за това, защото договорите вече трябва да се подпишат и кампанията ще започне на 12 април, предлагам абсолютно драстична мярка, специално за диспутите, които са 180 минути в БНР и БНТ и се разпределят по предписания от закона начин, тарифата просто да е нулева. Това е в възможностите на Министерски съвет да преосмисли своето решение, защото в момента тарифата е между 180 и 200 лева на минута. Това би бил добър знак към публиката и към участниците, още повече абсолютно в контекста на проучвателните мисии на ОССЕ и ПАСЕ от последните дни, които действително бяха удивени от това, че в обществените медии по смисъла на закона изобщо няма неплатено време. Това е. Тъй като темата за медийното отразяване наистина е изключително важна, а и както знаем, проблема е действителен. Наистина събирането на представител на СЕМ, както на БНТ и БНР, в рамките на този формат би могло да отвори дискусия, която да реши практически съществуващ проблем и по този начин и ние да имаме своя принос като формат в промяната на форматите и на регламентацията, която има при медийното отразяване, един проблем, който беше споменат в абсолютно всички доклади, както на международните наблюдатели, така и на организациите, които правиха наблюдение на отминалите избори на българските организации. Така че ние също имаме своите предложения по отношение на промяна в начина, по който обществените медии специално отразяват предизборния процес и изявите на кандидатите, но тя ще представим на следващото заседание. Благодаря ви. Оформи се, да? Цонева, така да я подкрепа. Колкото съм се запознавам документи и съм срещала на международни институции, организации, да кажем, по финансирането на изборите, действително навсякъде казват нулево или символично заплащане. Да, кажете. Сред да ви досадя, уважаеми колеги, предлагам от името на борда да излезе следното питане във връзка с моя въпрос, отправен към Калин Георгиев, относно форс-мажорните обстоятелства за протоколите. Става въпрос беше в два аспекта. Единият е да осигурят по възможност, ако имат генератори, а вторият в случай, че нямат и не може да се осигури, ЦИК да изпрати указания за попълване на протоколите в оригинал. Тоест, това да го имаме, примерно, за следващото заседание, като становище от ЦИК. Не противоречи на закона и те спокойно могат да го окажат на РИКовите. Да. В случай, че форс-мажор, няма възможност за електрозахранване, и за да работят копирните машини, протоколите да се издадат в оригинал на всички, които присъстват като наблюдатели или застъпници. Тоест, за да се лиши гражданите, да не бъдат лишени от липсата на протоколи или пък да остане някакво съмнение за подмяна на вод. Благодаря. Аз тук виждам въпроси към двама адресати. Значи става въпрос за първо за такива някакви технически неудачи в електрозахранването или засечка на копирната техника. Но аз имам предвид, че закона в след последните изменения предвижда 4 протокола. Значи изпращат се два, един на РИК, на ЦИК, окачват се пред сградата още един и май за РИК бяха два. Тоест, закона съзнателно, предвид осложненията в изискванията, е предвидел още един екземпляр повече. Така че при срещата ни с ЦИК, която се оформя и силно се надяваме да се осъществи с съдействие на Министерския съвет и въобще на изпълнителната власт, да имаме такава среща, защото имаме редица въпроси.
Т.е. да насърчим ЦИК към едно такова решение по прилагане на закона, че в случай на невъзможност на изпълнение на някои от тези технически изисквания, как да се процедира, така че да не се счита, че е налице виновно нарушение, и дори не само виновно, но нарушение на закона, а просто е ситуация. Но това можем към ЦИК да го отправим, а иначе към, ви споменахте, главния секретар на Министерство на вътрешните работи, но каква връзка той, има? Той в неговото изложение прие, че ще осигуря там, където имат възможност. А там, където нямат, би следвало, да. На всеки град има и енерго. Те имат ремонтни групи, които могат също да бъдат сигнализирани. Да бъдат стендбай. И те да бъдат, както са длъжни да реагират в случай на авария, така да бъдат и да подадат захранване. Но в тези случаи, аз това, което имам на предвид, не е това, което ще окачат на районните комисии, а протоколи, които ще дадат на застъпници и наблюдатели. Защо това е така? Защото е важно с какъв протокол ще се приберат самите. Този протокол, техника, който ще закачат, може да се разминава от реалните резултати и няма кой да го успори. Нали за това е изискването, което, нали, обсъждахме, че ще създаде забавене, именно копирната техника е най-вече за това. Да се при поискване, да се дава на членове на комисии, благодаря, на наблюдатели и така нататък. Да. Едно уточнение. Секционните комисии получават един секционен протокол на 4 пластова индигирана хартия. Т.е. те пишат под индиго, за да създадат 4 идентични екземпляра и включително подписват под индиго. Така че те точно този документ няма как да го получат с много екземпляри, но има една друга възможност, която не се изключва от закона и би трябвало да се обмисли. Те получават, комисиите, няколко броя така наречени чернови. Черновата се отличава от протокола, защото първо е в един екземпляр, няма индиго, и второ върху нея са седи малко по-такива раздяти букви, пише чернова, за да е ясно, че това не е оригинален протокол. Тази чернова се попълва до тогава, докато получат задоволителен резултат, защото те много често грешат и сами се поправят и чак като получат според тях хубав протокол, тогава от черновата нанасят в оригиналния протокол. Биха могли да се предвидят извлечения, които са идентични с протокола и имат формата на тази чернова. Те са в един екземпляр, не са индигирани, те биха могли да бъдат по 10-15 допълнителни листа във всяка секция, т.е. те ще могат да издадат достатъчен брой такива копии. Между впрочем, преди да се реши за последните избори да има тия въпросни копирани машини, винаги така сме процедирали. Секционните комисии издаваха извлечения от протокола с основните данни. В момента протокол има 80 числа. Партиите не искат 80 числа. Те искат да видят гласовете, разпределението на гласовете, което е основната информация. Така че би могло да се помисли за някакъв модел на извлечение в случаите точно така, когато не може да се изпълни член 212 алинея 7. Но все пак да има подписан и подпечатано извлечение от протокола. Благодариме. Да, драги колеги, очертаха се предложения за едно плътно и интересно заседание. За съжаление, отново представителя на ЦИК го няма, но силно се надяваме, че един-двама, които да могат да ни дават информация, да чуват какво пък ние ще поискаме от тях, ще коментираме и методиката, и информационно-разяснителната кампания. Така че виждаме една от първа или една точка се очертава срещата и обсъждането на редица проблеми с Централната избирателна комисия. Втория въпрос, който втората тема също е много, много важна, медийното отразяване. Така че имаме предложение и настояване да има представител на СЕМ, на ръководството на БНТ и на БНР. И последния, разбира се, отворен е форума и през седмицата да се добавят предложения към дневния ред, но поне тези две
предложения, които са така достатъчно плътни, вече са на лице. И последния въпрос да уточним модериращият за следващото заседание, съгласно ротационния принцип. Тук аз предлагам и госпожа Цонева дига ръка, но аз направо предлагам като представител на Института за публичната среда да поеме председател. Моето предложение обаче, ако ми разрешите, професор Друмева, тук макар и не всички обсъдихме в този край, мислям, че макар и да сме приели точка за ротация, предлагам го на обсъждане. Ако вие няма да се уморите до тогава, до когато заседаваме, да водите вие, защото моето мнение и на колегите тук, без да съм го обсъдила с останалите, е, че може би сте най-добрия, най-неутралният, върху неутралитета акцентирам модератор, така че ако вие не се чувствате уморена, да поемете и другите заседания, ще бъде добре. Госпожа Цонева ми взе думите от устата, ме изпревари. Все пак имаме правила. Имаме правила, които сме приели. Нека да ги спазваме. Можем да променим правилата. Но те не са закони и могат да бъдат променени. Не това толкова улеснява работата, че... Просто ще добавим, освен ако борда не реши друго, след модератора и сме готови. Какъв формат? Вие по принцип съм съгласна. Но пак се връщам, че принципното положение е ротацията. И участниците, които са представители на неправителствените организации, на гражданските организации. Ами те ще внесат, госпожа Цонева ще внесе предложение за промяна на правилата и се приемат и край. Нека да го направим само за следващото заседание. Нека тогава формално аз да направя предложение за промяна в правилата за с една добавка, освен ако борда не реши друго. И така. В такъв случай, поради изчерпване на дневния ред на нашето второ заседание, набелязахме точките за следващия дневен ред. Имаме така потвърждението от страна на изпълнителната власт, че ще имаме тук очакваните гости, Централната избирателна комисия, представител и СЕМ, и БНТ, и БНР, което вече обещава една интересна дискусия. Имаме си редица точки, които вече сърбят ни езика да ги споделяме проблемите. Ако нямаме... Да. Само по повод ЦИК и представителя, смятам, че и другите колеги ще дадат конкретни, но аз тъй като исках конкретни неща да ги попитам, неща, които ако бяха днеска тук, може би в порядък предварително да поставиме въпросите. Интересуваше ме много обучението на членовете на секционните комисии, защото има сериозни критики по отношение миналите избори, относно тяхното обучение. Професор Димитров тук говори за огромния протокол, който трябва да се подпише и че да се изготви от тях, което означава, че трябва да бъдат подготвени. Еднократно ли ще обучението? Повече от един път ли? Някъде са канени само председатели, примерно, на комисии, секретари, заместник-председатели са обучавани. Членовете на самите секционни не са били обучавани. Тоест всички тези ние може да и формулираме предварително, аз мога примерно да формулирам това, което ме ни интересува. Друг въпрос към ЦИК е жалбите. Има критика, че не е отговорено на жалбите. Да, помоля, пуснете ги тези въпроси до секретарията тук. Това казвам. Ние ще ги изпратим в ЦИК и ще ги поканим за участие. Да, просто предложението ми е, аз ще ги формулирам, за да могат това, което ние искаме да питаме. Но добре е предварително да можем да
поставяме въпросите, за да има адекватен отговор, да не вземе още една седмица да проверяват и да отговарят. Благодаря. Разяснителната кампания и обясняването на стъпките на методиката. Ето, с някои от нас бяхме на представенето в понеделник в ЦИК, т.е. ЦИК не иска да дойде тук, и така, отделихме от времето, отидахме в ЦИК, така присъствахме, гледахме, слушахме, понамесихме се, някои се разсърдиха, но трябва да има информация, трябва да има разясняване. Хората искат да знаят, това им се дължи. И трябва да бъдем и настоятелни да направим тази среща. Надявам се следващия път да имаме тук представители на ЦИК. Сега пожелавам хубава вечер и стенограмата ще я имаме. Предложение за дневен ред също е отворен, дневния ред.